До петък всеки да е издал по 100 куплета. Що ти на кичдан ми се появява? У всяка писаница да се споменават по три пъти мечтите и звездите. Да се наръсят изобилно многоточия шуаля и удивителни ми колко, докато кандисат. У събота организирано ще се вари на баня. В неделя всичките черви са ни нагласени, кът стадо са понасяме към Томикдана и ще надбягваме с пегаса насред село. Понеже ми е неделно от сега, амфасно ще застана на Мигданя. Пегаса ми отпраши за ранта, ама на вас да ви чистита баня. Така, се изтипосах с очила да замаскирам малко простотата. Покланям се, добре съм ви дошла, макаци да по-шести усмячи. Напъвам за празничен доклад, ма тръгва към сравнителен анализ. Изкуството сравнявам с домат, че трябва да се полива после залез. Пък ни го дай мощи от зори. Особено поензията, значи. А пък изкуството да се мълчи, отстъпва пред изкуството да плачим. Кът заривем за първата любов, че после за озоновата дупка и на накацват рими. Кът картоф и разни други рими. Като чупка. Кът се събудим, гений и бишчет. И право у изкуството са джаснем. Кой ще извозва после тая смет? Че гледаме заразна и опасна. С културата обаче сме добре. Особено с банкетната такава. Кът се усучи му ино пирде и римско време в кръчмата настава. Ни пи ми кът простаци, ай диде. Антично пи ми, тръщнати на пода. Така единственото си паре излезе и от село, и от мода. Процента на струшените глави са сведи до глава и половина. Един бунак тъй хубо се напи, че падна и от пода, мамомина. Оде тогас половината глава, ми пак от него, падна, че повтори. Ма някак падна на една страна и само на половина зян са стори. Нарочно се простирам настрани, пичеля време. Белки ма огрее и на мащабна мисла да блести, като крилата фраза да се вее, ма цък ни иди. Ем съм с очила, ще чакам някой ябълка да падни. Остай ми баницата изгоря, ей тъй отречи, ще сходим гладни. Ох, как ми е хубаво, като се събере майта и защяло им щяло, кот доди. Кой вино ще изкара, кой е къл, кой фуста ще развей по нови моди. Като обърнем по едно ще не остава нищо скрито и покрито. Ще се призная. И аз се заразих. И от тогас, като почнаха бедите, като се зазяпам, той луна, звезди, до странта изръгвам два молива. Събалята и мутиката тежи, че права до домата ти заспям. Изръгвам криволяло до обяд, ма после ми се губи всяка спомен. Ей, вчера, ушким кравата доях, след обед се събуждам, бря, при коня. От към миналата неделя съм се изумила. И от двора у лихити съм си посадила расът от кокошки пъстри, даде ми Петрана. Го поливам всяка заран, го плива, го раня. Пък окурника ти думам люпе от пиперя. Дето ми го даде Гина още у нас неделя. И че не знам, ко става тука, са побъркав вече. Лаят втички по дървото, паткак от кодечи. Нещо вкъщи ли се случи, някой мамагьоса. А пагина тя си люпи боб зелени бамя. Кучето ми чуролика, лудостта край няма. Чак и кина се оплака на мъжо и раде. Му поникнали нощеска репички отзади. Това расът, дето ти го дадах, и у нас цъфти и куткодяка. И пителя нищо, че е дядо са разгонва и налита в мрака. Цялата ми къща в пирошини, ама и в главата ми и гаси. Мъж ми обеща да я посини, ако като те посея праси. Не, че се страхува много, той така си лае маниапи. Друга ми кратунската тревога.
дъл прасето ще е снежни лапи, дъл ще е лирично посадено, щото кои чувствит, дъл по звезди дали ще се прихласва, щото кои чувствително кът мене, ще му търся и лирична класна, че кът са изучил куплети и на любов като го фрасни, ще конкурира всички ти поети. Пинето, айде да му станеш класна.